Драги курсисти, в модул 1 имате възможност да работите в 3 сектора – български език, литература и създаване на текст, есе или интерпретация. Започнете с български език. След като изгледате внимателно видеоматериала за науките за езика и какво изучават, решете теста за самопроверка. След като сте посочили един от възможните отговори, можете да проверите вашето решение, като натиснете бутона «Провери». В частта литература е необходимо внимателно да прочетете материала върху литературния процес, като успоредно с това отворите и таблицата за периодизация на българската литература. Във всеки от модулите е представен автор с особеностите на неговото творчество, както и с анализа на творбите, включени в програмата за ДЗИ. Материалите са оформени като книга. В първи модул книгата запознава с живота на Христо Ботев, както и с анализ на творчеството му. Книгата може да прочетете глава по глава или да направите справки за анализа на отделните произведения. Прочетете внимателно книгата и когато се чувствате готови, решете теста върху творчеството на Христо Ботев. За задачите, които ви затрудняват, се върнете в книгата и отново прочетете материала. При решаване на теста ще ви направят впечатление думи, маркирани по особен начин. Като минете с мишката отгоре, те стават на въпросителна и се изписва речник на основните понятия. В случая фокусът е върху инверсия. Натиснете с мишката върху думата да си припомните нейното значение. Списък със значението на всички понятия и термини, които трябва да познавате, ще намерите в речника, който е достъпен в началото на всеки модул. Там по азбучен ред са подредени използваните понятия, които вие, зрелостниците, трябва да знаете. Последната част на този модул цели да се упражните в съставяне на аргументативен текст. Първата книга е с информация за създаване на есе. Прочетете я внимателно, като обърнете внимание на последната глава – критерии за оценяване на есе. По същия начин информацията е систематизирана за коментар на отказ от литературен текст. Отново прочетете инструкциите как да планирате своята работа и какво трябва да имате предвид, за да получите висока оценка. Обърнете внимание на критериите за оценка на интерпретативно съчинение. Всеки път, когато пишете текст, връщайте се към тези инструкции. За да упражните наученото, се запознайте с инструкциите в насоки за работа върху аргументативен текст. Напишете своето домашно, на избрана от вас тема в задачата напишете аргументативен текст. Домашните се предават последния начин. Първо избирате темата на своето съчинение, след това избирате между интерпретация и есе, написвате в кутията онлайн текст, или прикачвате файла с вече написаното от вас съчинение. Щом сте готови с домашната работа, върнете се отново към първи модул и преди да пристъпите към втори, отново преговорете какво научихте.